Здравейте, по-здрава нация! Намираме се на НДК. Сега минаваме по моста на Влюбените, понеже са отцепили района около пилоните на НДК. Дошли сме да подкрепиме шествието, което е в подкрепа на българското традиционно семейство и да се обявиме против така нареченият гей прайд. Какво означава гей прайд? Означава хомосексуална гордост. Хомосексуалната гордост е нещо, което ние българите не се гордееме с това. Не мислиме, че е причина за гордост и мислиме, че имаме доста велика история и много други неща, като велики учени и спортисти, с които да се гордееме, за да трябва да имаме специален ден, в който, или даже месец, в който да се гордееме с това, че 1% от обществото имат някакъв странен фетиш към същия пол. И също и други такива сексуални извращения. Така че който иска да ни подкрепи, да заповяда НДК. Всички сме тук, цялото семейство. Очакваме.